му лапите. Ето, ида. Ела ми, Рожбичка, той познава мама. Той познава по... О, Боже, Боже. Къде е мамо Йожо? Ето го. Йожо по-късно ще му дадем да иде мисце. Аз му дадах, той си изяде всичко, нали види? Ето го обикаля, и тъй си ходи, виж му крачетата, гледай. Има си и опахчица, опашленци. И като легнал, и тъй си сложил от двете ръчички, и тъй и спи. Виж го, гледай. Виж го, тук го фотографира, и той е хубавичък. И хортензиите да ги снимам. Да. Макси, Нандо! Нандо, имаш ли уши, мамо? Имаш ли уши? Нанчо, ушички имаш ли?